Интересува ви как бързо, лесно и ефективно да влошите отношенията със своите близки. В това видео ще ви представя някои доказано работещи начини, с които може да започнете да го правите още сега. Всъщност се шегувам. В това видео искам да разкажа за нещо, което го наблюдавам изключително често в моята практика и което мисля, че е много важно. Защото то идва от реално добро намерение, но всъщност начинът, по който се случват нещата в реалността, не е чак толкова добър и реално води точно до това, че хората започват да се карат, да се отчуждават с времето и това всъщност не помага на никой. И кое е това нещо, за което говоря? Много хора напълно пренебрегват своите нужди, забравят за себе си, да се погрижат дори за елементарни неща, за психоемоционалното си състояние, да се отделят малко време за някакво приятно занимание, нещо, което ги зарежда, което ги изпълва с приятни емоции, което им помага да си отпочинат, да се разтоварят. А вместо това, те си насочват цялата енергия, цялото внимание и време навън, за да оправят света, за да помагат на другите хора. И то често без да са получили съгласието да дадат тази помощ или без дори тя да им е поискана. Те го правят с доброто намерение да помогнат, да улеснят и така нататък. Но всъщност това често води до конфликти с отсрещната страна и реално не помага на никого. Така че ние, за да можем да сме полезни на нашите близки, на хората, които обичаме, на децата си, на мъжа си или жена си, на родителите, на съседите, на обществото, на колегите, най-важното е да започнем най-напред от себе си, за да може по този начин ние самите да имаме в себе си ресурс и стабилност и от тази позиция вече да даваме. Защото много хора обичат да дават и да помагат и аз много добре ги разбирам, но също така знаем и какво става, когато даваш само навън, а на себе си не даваш. Това в дългосрочен план ограбва самите нас, изтощава ни, ставаме неудовлетворени, ставаме кисели, ставаме раздразнителни и по този начин ние дори не сме приятна компания за хората и те започват да ни избягват, те започват да се отдръпват от нас и така реално ние се отчуждаваме и нашите отношения се влошават вместо да се подобрят. Така че за това е важно наистина да си отделяме внимание, да си отделяме време за самите нас, за да може по този начин да имаме и на другите какво да им дадем. Надявам се това видео да ви беше интересно и полезно. Чао и до нови срещи!